Навред зелено, лесове. Гори, гори до кръгозора. Зелени чуки долове, зеленина потъва взор. Това написа дядо Вазов преди години, а в момента сме на Вазовската екопатека, която се намира в приказното дефиле на река Искър. Аз съм Александър Костов и съм част от екипа на Bulgarian Motion Pictures. Вазовата екопатека започва да функционира през далечната 1972 година, а през 2007 е обновена. Изградени са множество мощчета, къщата за отдих, поставено осветление и информационни табели. Патриархът на българската литература Иван Вазов многократно е скачал това трасе, търсейки и черпейки вдъхновение за своите разкази. Енергията на това невероятно къща земя го вдъхновява и той написва един от най-прочутите си разкази «Дядо Йоцо гледа». Малко след началото на пътеката стигнахме до малка пещера, наречена Козарска. Пещера или вдълбочина в скалата, преценете сами. Пътеката започна да се вие нагоре. Първоначално тя не е укрепена допълнително, тъй като е лесна и не изисква специална подготовка. Не бих могъл да определя като тежък терен определено. Това, което виждате, е водопадът Скакля, четвъртия по височина водопад у нас и една от основните забележителности в община Своге. Представлява каскада, първото стъпало от което е високо близо 85 метра, второто 20 метра, следвани от няколко по-ниски. Общата му височина е приблизително 120 метра. Падащата от такава височина вода създава невероятно красива гледка, на която ще ви оставим да се насладите. И така си тръгваме от Вазовата екопътека. Тя много приятелства е видяла, създала, споделила и направила съпричастна към нейната история. Историята на Вазовото вдъхновение по склоновете на Искърското дефиле. Не са случайни и думите на Вазов за това място. Религиозен, съзерцателен, мистик става човек тука. Лице с лице с Бога, комуто чувства духът, мъдростта и неизмеримостта. Така се разделяме от тук. Очаквайте още разкази на страницата ни Bulgarian Motion Pictures.